семейството на семейството. Посрещнахме в студиото току-що заместник главния редактор на Дневник Петър Карабоев по една тема, която е водеща световна тема от вчера. Изтегляли се наистина Русия, бягали от Херсон, изтегляли се от единия бряг на Днепър заради невъзможност да остане там. Вярно ли е, че се случва или има някаква уловка, защото украинците казват, докато не се развее нашия флаг там? Не вярваме. Това може и да не е вярно. Важно ли е какво се случва в Херсон? Да, разбира се, добро утро. Разбира се, че е важно. Добро утро. Да, изтеглят се, не бягат. Това, което се случва в момента, се очакваше от месеци насам. Промяната настъпи август месец, когато дойде далекобойната американска артилерия, която даде огромно предимство на украинците, тъй като тя достига на дълбочина 70-90 км отвъд фронтовата линия. Ще стана само да покажа за какво става дума. Руснаците си тръгват ето от тази част. Напускат Херсон града, но те напускат ето тази част. Просто е неудържимо, още при първата ни среща, когато почна войната, казахме, страната така е организирана, че река Днепър решава кой какво контролира. Руснаците дори не са под Днепър, но тук вече е абсолютно невъзможно да удържат положението, защото имате около 20-30 хиляди души останали войски, които няма откъде да снабдявате. Мостовете тук са разрушени. И остава естествена преграда около 700 метра широка реката тук. Каховското водохранилище, огромно, 18 милиона кубически километра вода, стига на места до 10 км ширина. Това пази тази част от руското завоевание. Но проблема е, че когато дойдете до тук, артилерията дава възможност да атакувате до тук. Летища с хеликоптери трябва да ги преместите насам. И вече лека по лека изниква въпроса кога ще стигнем до Крим. Да. И ключовото нещо, след като удариха моста тук, снабдяването реално минава в момента ето в тази част. Сухопътно по жп линии. Там има ли някаква опция? Запорожие и следващото внимание трябва да е в тази част, натиснат украинците и прекъснат тази част, връзките тук, става доста комплицирано положението в Крим. А възможно ли е да стане това Крим да бъде прекъснат като връзка сухопътна с Русия от там, откъдето показа, и моста също да... Да, моста вече е известно. Руснаците официално казаха, че бъде ремонтиран до юли-август до година, поне. Дали е възможно сухопътно да бъдат прекъснати? Теоретически е възможно в момента. Украинската армия има инициативата. Тя решава в момента къде и кога да атакува. Това е положението. Но да, логично е да се изтеглят войските. Руските от сам Днепър не мислят, че ще останат в Херсон. Сега веднага ще чуете исторически сравнения. О, това е новия Сталинград за Русия. Не е. Те действат като Кутузов 812 година, който отстъпва. Дори Москва отстъпват, но да спечелят войната. Историческите паралели са излишни в момента. Просто географията е такава, че и логистиката, че не могат руснаците да удържат положението. Няма нужда да губиш 30 хиляди души. Принудени са да се изтеглят. До 30 хиляди души са и това, което се случва, е, че те просто започнаха, за това се говори от седмици насам, те просто почнаха да се изтеглят, трябва да го направят подредено, нормално, сравнително. Може да отстане някой да държи украинско настъпление, ако последва сега. Винаги се прави така, отстъпление с защита в риергарда в бой, но те си тръгват от тази част. Колко е важно това за хода на войната, защото видях вече коментари, които казват, това е най-сериозното отстъпление от началото на войната, това може да доведе до обрат във войната или на този етап е наистина много рано да се каже, трябва да сме по-предпазливи. На този етап, да, бъдете много предпазливи, на този етап това е изключително символична, много важна за украинците победа, защото показва, че да, когато им помагаме, те могат да печелят войната. В смисъл, това е отстъпление, се дължи, да кажем, на героизма на украинските мъже и жени, които гинат. Ако сте чули тази нощ, командващия американската армия каза 100 000 загинали и тежко ранени руснаци, да. Вероятно толкова украинци, плюс 40 000 цивилни. Това са 250 000 души, за Бога. А може ли тези събития сега да доведат до поредно ужесточаване на атаките срещу енергийни обекти, граждански, цивилни обекти? Това да е отговора за отстъплението и за, да, позора. Със сигурност ще бъде така, защото все пак имаме, казах, символично много голяма победа, защото това е първата столица на анексирана територия, която Русия губи.
и за тях войната се води на територията на Руската федерация. За света това е абсолютно украинска територия, но президента Путин ще трябва да отговаря на някакви въпроси и този национал империалистически патриотичен лагер около Кадиров, около Пригожин, веднага снощина даде така силна подкрепа даде на това нещо, което прави в момента генерал Суровикин и той каза, някои хора ще трябва да обясняват защо се стигна до тук. Последен въпрос от мен, той е дежурен вече. Когато губиш там, възможно ли е да пуснеш нещо страшно, ядрено, опасно и така нататък? Отговора да е с жестоко оръжие от руска страна. Според мен не. Няма логика да го употребят. Тук стана дума, да, терора върху цивилното население, съсипването на градовете и на енергийната мрежа, водопроводи, газопроводи и така нататък, действа много по-демобилизиращо, защото тези на фронта казват, добре, ние всъщност за какво се бием, като отзад нашите близки страдат и накрая и да победим, ще победим в една абсолютно съсипана и изравнена с земята земя, биха казали руснаците, но тези хора се бият, както е известно, дори не за близките се бият, за децата си, за бъдещето на Украина. Петър Карабоев в коментар за случващото се в Херсон. Сега